Здравейте, вие сте с Човекът с Георги Ненов, подкастът, който всеки вторник ви разказва истории, които вдъхновяват. Днешният ми гост е Павел Андреев. Той е създател на фундацията и платформата Павел Андреев, която се занимава с събиране на дарения за лечение и други социални каузи. Днес ще разберем повече за него и неговата история, а преди това искам да благодаря партньорите на подкаста, благодарение на които и този епизод достига до вас. Преминаването на свърхчовекът с Георги към видео нямаше да бъде възможно без подкрепата на Динафос. Затова с Монката искрено ги препоръчваме като място, на което можеш да намериш продукти и решения за фото, видео, бродкаст и кинооборудване, както за любители, така и за професионалисти. От създаването си през 2003 година екипът на Динафос има една основна ценност – да работи за клиентите и за общността. В техния шоурум или по телефона ще получиш качествена консултация за това как лесно и изгодно да оборудваш твоето студио. Разбери повече на dinafos.bg Използвай промокод Superhuman 21, за да получиш свръхчовешка отстъпка. Пау, здравей, благодаря, че приепи моят покана да участваш в Свръхчовек. Радвам се, че си тук. Добре, Заварил. Радвам се, че ще успея да се презентирам пред твоята аудитория и се надявам да им дам едно много приятно послание и да ги накарам да... Който не е дарител, да стане дарител, а, а който дарява и се включва в социални каузи или в каузи за лечение, да стане още по-активен и да ги вдъхновя. Могат да правят благотворителност, само да отворя една скоба. А, че те могат да правят благотворителност и не е нужно да имат пари. Те могат да правят благотворителност и без да. И добри дела, да не ги наречем благотворителност, добри дела и без да. и без да дават пари. Най-малкото може да помогнат на някой възрастен човек. Те М -м. често не се нуждаят от от пари, а просто отида на разговор с, с някой по-млад. Така че благотворителността има много измерения. И сега ще поговорим с теб за. За, за мен историята, свързана с благотворителност, е, може би, нещо, което преобърна моят живот. А, част от хората, които ме слушат отдавна, знаят а, как попаднах в свърх човека. Преди това попаднах в Уфткан за техник. Как попаднах в Уфткан за техник? В тежък период от живота ми реших, че за да се промени нещо, аз трябва да направя добро дело. И отидох и дарих кръв. И това кръводаряване в началото на 2013 година, преди над 10 години вече, почти 11, вярвам, че беше Точката на преминаване на всичко лошо, което ми случи, завъртена колелото обратно нагоре. И вярвам, че когато правим добри дела и ги изпращаме просто към Вселената, без да очакваме нещо обратно, хубави неща се случват, когато ние имаме нужда пък от добри дела и то от неочаквани източници. Така че се радвам, че с теб днес си поговорим. Радвам се, че твоята платформа наистина за тези повече от две години е натрупал един изключителен брой дарения, дарители и така нататък. си говорим за цифри малко по-нататък. И в контекста на това, че се приближаваме към коледните празници, това не значи, че само по Коледа трябва да правим добри дела и по Нова година. Ами, според мен, целогодишно трябва това да се случва. И вярвам, че нашия разговор ще започне да дава още повече яснота над причините и всъщност хубавите следствия от това човек да прави добри дела, без значение дали е дарение на средства, на време, на енергия, на книги, на други предмети за нуждаещи се. Така че благодаря, че приема моята покана и че от Варна, днес си тук в София, след няколко месеца оговаряне, намерихме ден, в който ти можеш да дойдеш и да разкажеш. Разкажи с няколко думи какво правиш ти, какво прави фондацията, преди да се върнем назад към а, твоето детство, твоето образование. Павел Андреев БГ всъщност към днешна дата е най-голямата платформа за организиране на благотворителни кампании а, за лечение и за а, всякакъв вид социални каузи. Тоест в платформата може да стартирате кампания не само за лечение на а, ваш близък или за вас самия, а, но и за различни социални каузи. А, мога да ги изборявам, много често се набират средства за, а, за изграждане на храмове, за ремонти на храмове. По празниците се набират средства за възрастни хора, често се събират пари за животни, за деца се събират доста средства и разбира се, за лечение, където аз съм фокусирал, фокусирал съм платформата в това да подпомагаме хора в лечение, защото считам, че кампаниите за лечение и кампаниите за образование, това е лично мое мнение, като не на платформата, е лично мое мнение. Смятам, че този, тези а, два вида каузи са най, имат, най, могат да направят най-голяма промяна в обществото. Страхотно. А, разкажи ми малко повече за това как за две години се изграждат толкова мащабна платформа. Просто с няколко думи, за да може. З, з, много често съм чувал обратна връзка от дарители, от хора, които за първи път виждат платформата, или хора, които от няколко месеца я е наблюдават и казват ти как изникна. За, за един, две години като срок за развитие на каквото и да е, е изключително кратък период. Особено ако го отнесем към, към платформата, това е много кратък срок и на някои хора може да им изглежда като успех за една нощ, а това категорично не е така, никой не може да направи такова нещо за една нощ. Всъщност, правей си ретроспекция назад, това, което съм започнал да работя на 20 години. И упоритостта и трудолюбието ми всъщност в момента чрез платформата дават своите плодове. Аз съм род... на 32 години, а родом съм от град Добрич и съм учил тук в София в Университета по строителство, архитектура и геодезия. А преди това съм завършил езикова гимназия като. Коя геомилев? Uh, в uh, в Добриче Геомилев, но аз завърших в uh, Варна. Казва се първа езикова okay. uh, гимназия, но в Добриче Геомилев се. Uh, uh, голяма част от uh, моите съученици, тъй като съм от езикова гимназия, заминаха в чужбина. И това, което аз видях, докато все още поддържах контакт с тях, е, че те, а, родителите им дават средства за тяхното обучение, но допълнително, така е прието в чужбина, масово правят, така те работят допълнително. А, и аз, идвайки в София и започвайки да уча в университета, тук, тук в България не е точно така. Тук масово семействата помагат на децата, включително и на мен а, ми помагаха, но аз казах... А, щом в чужбина могат да го правят с езиковата бариера и защо да не го правя и аз. Първата година не започнах на работа, втората година си намерих работа по специалността, неплатена. Тоест, това го подчертавам, защото в днешни дни хората искат да започнат да получават пари веднага, много и да им се цени труда, но всъщност аз започнах без да без да получавам заплащане, считам това за правилно решение в а, втори курс. И аз не прекъснах да работя през а, цялото време. Сега от дистанция на времето, съзнавам, че това е било изключително правилно а, решение. Аз вярвам, че труда краси човека. А, и това, че съм започнал към днешната, го оценявам като изключително добро решение. Mm -hmm. През а, следването съм сменил различни компании. При завършването си, така се тече живота ми, че аз се прибрах в а, град Варна и там стартирах работа в а, една строителна компания, която беше към него момент малка. Но заедно с нея аз пораснах. Тя доби доста големи размери и аз успоредно с нея се развивах. А, тук между другото може да направим една референция към... А, мисля, че Джак Ма имаше едно. А, не точно интервю, а, а приказка, че в първите, в началния етап на живота се трябва да се учиш. Вторият етап е да намериш ментор. Аз, а, може би без да искам в него момент, попадайки в а, тази фирма на 24-5 години, а, всъщност собствениците до някаква степен са станали мои ментори. Без да го осъзнавам, аз към днешна дата връщам времето назад и ги мисляте тези неща. Дори в момента, докато говоря, ги, ги, ги обмислям. А, и тази компания, в която попаднах, беше много малка, почти нямаше разделения на отделите, всъщност. Uh, на един човек се налага да съчетава много, много, много позиции. Което всъщност на мен ми изигра много добра роля, защото аз успях да премина през абсолютно всички uh, отдели в рамките на 7-8 години, през които аз работих на едно място. Аз стоях само там и само там работих, без да сменям фирме. Uh, всъщност това нещо ме uh, изгради и като, как да кажа, и, и ме науча да работя, uh, и ме науча на работна етика, на това какво е да си коректен от собствениците като предприемача. Видях а, а, Видях всъщност как се прави бизнес от хора, които нямат, а, ще го кажа в кавички, гръб. А, те са абсолютно self и... Се му изградили успеха си. Точно така, от нулата. Абсолютно от нулата. И а, има, имали се едно огромно желание, което е било оценено от техните партньори. Коректност. И аз ги видях тези неща. А, работих в, а, в, тех, с техните принципи, с техните разбирания. И това оказа много, а, много важна роля. А, и трупайки този опит 7-8 години, след това той се предаде и на, и на фундацията. А, и за някой може да изглежда, че аз съм изникнала и така. А, изведнъж ни бомбастични милиони, стотици хиляди дарения. Но всъщност, аз във фундацията в рамките на две години делонощна работа, не само на мен, но, но и на колегите ми, а, и, и как да кажа, правилна етика на работа доведе до този резултат. Тоест, аз съм започнал на 20 години да работя, в момента съм на 32 и а, та, бих казал, че качествата, които имам и, и платформата като резултат, са резултат от 12-годишен постоянен труд, а не от М. две години съществуване на. На платформа. Аз много вярвам в това, че хората надценяват това, което могат да постигнат за една година и подценяват това, което могат да постигнат за 10. Точно така. А, кажи ми сега какви са резултатите към момента нали, на платформата, за да може да се върнем назад малко във времето и по. Така, да. Да, да минем през конкретните стъпки в живота ти. Ами... Защото каза бомбастични суми просто, просто да маркираме тук какви са сумите. Сега бомбастични за България. А, бомбастични за България означава за две години. А човек като мен, съвсем обикновен, редови граждани, който никой не го познава, а за две години в платформата успяха да се съберат почти 15 милиона лева от около 280 хиляди уникални дарения. Към момента има 280 активни кампании. Приключилите може и да са хиляди. Не мога да кажа колко са приключилите кампании mm. в платформата. А за мен това са повече от страхотни резултати. Аз не мисля, че винаги казваме, можеше да направим още нещо. Аз мисля, че ние не можехме да направим повече. Мисля, че направихме, аз и колегите ми направихме максимума. Mm -hmm. а, и го казвам, много-много съм анализирал и наистина мисля, че ние направихме максимума, а, който, който можеше да се. Но не планирате, разбирате. Така че това си е това си процес, който си действа. Колко човек сте в екипа? А, твърдото ядро е между 9 и 10 човека. Може точно да кажа. И има още 4-5 човека, които няма възможност да ги поддържам постоянно, но използвам услугите им винаги, когато имам нужда, така че се върти между 10 15 човека. Прекрасно. Супер. Ами това е наистина похвално а, обема на работа, която сте свършили до тук. и да поддържате 280 активни кампании е страхотно. А, да се върнем назад във времето, нали? ще се върнем естествено после пак към платформата, да изградим малко повече контекст за теб самия, за това, което те е формирало като човек, като принципи, като желание да бъдеш от полза на останалите. Знаеш, че свърх така възникна. А, кое е това нещо, което промени живота ми към по-добро? Ми е един подкаст. Мито в България няма такъв и ми дай да направя. А, разкажи ми малко повече за теб, за твоето детство в Добрич, а, за семейството ти, как си решил, как си избрал да учиш в езикова гимназия, кога си се преместил във Варна. Да започнем от началото. От началото, да. А, майка ми е медицинска сестра, баща ми е моряк. Родом сме от а, Добрич. Как съм избрал да бъда физикова гимназия? В, а, в момента, в който реших да, а, да кандидатствам, някак си от само себе си избистри това нещо. колебанията бяха дали да бъде математическа гимназия или езикова гимназия. Решихме да, да, е езикова гимназия, за да мога да, да науча езици. Общо взето така, така се така се получиха нещата. А, абсолютно обикновено семейство от Малък град, за да доби аудиторията представа mm. за мен. Това бих казал, че вече в след, след като завърших езиковата гимназия, mm. трябваше да се насоча към някаква специалност. Какво избера това? Защото сега обикаляки е България, на учениците да. им е трудно да си изберат какво искат да учат. Ами, до, доста е странно това, което а, ме водеше, че исках да бъде... Но аз много добре си спомням, използвах думата сериозна специалност. Сега какво е сериозна специалност? От малък съм искал да бъда сериозен човек. Е, а, сериозна специалност. А, да, два бяха университети, към които на, основно насочих а, усилия. Една специалност беше в а, университета по архитектура, строителство и и градоустройство, строителство на сгради и съоръжения специалността, а другата беше в Техническия университет. А, нещо свързано с компютри беше, но не мога в момента да сетя точно как се казваше специалността и на двете места. Компютърни системи и технологии. Е. КСТ, е. да, да КСТ беше и на двете места а, бях пред. Също аз кандидатствах и в други mm. университети, mm. но тези бяха основни, които mm. така си бях. Се бях насочил и, и трябваше да избера между двете специалности. Мислих, разсъждавах и някак си строителство на дела. Вече постъпвайки в, в университета, м нямам представа на база на какво, дали на възпитанието в семейството ми. Ни uh, и на роднините ми, дали нещо вътрешно е повлял. Тогава нямаше подкасти, нямах достъп до тази безкрайна информация и да, да черпиш опит, например, uh, ето, ето, тук е бил Васил Терезиев. Може да черпиш два часа опит, гледайки Васил Терезиев. Uh, тогава нямаше такива възможности. И си отвътре. Три часа, извинявам. Извиня. Три извиня. часа. Мартин вече в три часа, Васил Терезиев в три часа, Райчо Рече в два часа. Много от хората, които са изградили предприемачката, ако сте аз не, аз не знам защо децата в днешни дни не могат да изберат. Могат просто да отворят твоя подкаст и да гледат. Това е нещо, което би ги посъветвал. Но, но тогава, при мен, нещата бяха на интуиция. Влизайки в университета, университета по архитектура, строителство и геодезия, те учи как да бъдеш проектант. В строителството се дължи, да се дели на проектиране и изпълнение. Най-грубо казано. Yeah. Като а, с постъпването там, аз честно казвам, като кандидат, изобщо, не осъзнавах, че така се деля строителството, но с постъпването там, вече ми се избистри а, в първи курс картинката а, и започнах да мисля: Всъщност, аз искам да стана проектант или искам да стана строител. А, в края на първи курс си намерих първата, първата работа, в. Строителна фирма, която се занимава с изпълнение. Тук в София. Не, тук в София. Не е не, не mm -hmm. с проектанска дейност. И а, в момента, в който стъпах на, а, на обект, а, в момента, в който mm -hmm. започнах да работя с строителните работници, с техническите ръководители, с а, а, офиса, който администрацията на, на всяка строителна фирма, която задава тона и пътя на работата. Разбрах, че определено това е нещо, което искам да правя. Аз тогава бях на квартира с няколко момчета, малко по-големи от мен, които. Едното от тях също беше в университета, той беше архитектура. Той пък, по спомен, тъй като е минало доста време, но той мисля, че се беше насочил в сферата на проектирането. И аз можех да видя каква е работата и на проекта. Същинската работа. Не е някаква украсена. Същинската работа каква е. И така, още в края на първия курс, аз бях сигурен, че няма да проектирам, но активно ще се занимавам с строителство. Първата компания, по спомен, сви работата, ме освободи, след това изобщо не съм се бавил. Намерих си друга работа, отново, отново с изпълнение. В строителството е така, че има работа и се вземат хора. Когато намаля работа, се освобождава. Разбира се, когато започне да се свива работата, се освобождават хора като мен, стажанти, които не могат да бъдат поддържани. Това е съвсем а, нормално. Въпреки, че ти не си взимал заплата. в във първата фирма не вземах, но вече във втората успях да, да се договориш. докопвам до 25 лева на ден. <laughs> така че, а, там получавах пари, но пък свиха работата и съответно... А... Добре, аз искам да те върна малко да. назад, а тъй Добре. като аз самия имам много добър пример свързан с строителство. Добре. Какво имам предвид? Имам предвид, че дядото на който съм кръстен, дядо ми Георги, той беше строителен техник, той беше началник на обекти, бригади, изимаше, водеше ги на определени места, съблюдаваше ги, караше материали, общо взето правеше всичко. И аз от дете, може би 4-5 годишен, всяко лято, което прекарвах в Горна Реховица, а той живееше в едно село, дядо ми специално за да се грижи за неговата майка, моята прабаба. И той се нажи голуби, каляше обекти от а, Железарци, което е преди Антоново, до а, Павликени. Общо за целият този район той нали, ходеше и посещаваше такива къщи, а, хотели, всякакви различни места. Едно от най-известните места, които а, Подозирам, че голяма част от хората, които са били в Арбанаси, са да се хранят там. Има една механа, Извора се казва. А дядо ми беше човек, който изгради там с неговите работници басейна, водопада, който е в, в самата механа. А, и аз си мислех дълго време, че аз занимавам с строителство, тъй като той беше моя ролеви модел. Да. Той беше за мен най-важният пример в моя живот. И а, той самия няма висше образование. Просто е бил неблагонадежден, за да има висше образование, за жалост, а, но въпреки това е един от хората, които са построили целият център на Горна Ореховица и той е бил във всеки един от тези обекти, които са а, а, общината, а там а, сградите по центъра, гума, хотел Раховец, всички тези места и неща той ги е изградил и всъщност беше много разпознаваем в този град до такава степен, че примерно на сватбата на баща ми примерно, половината град беше поканена на да. сватбата му. А, това е, съм гледал снимки, хорото, което минава по цялата главна улица, някакъв абсурд. А, и съответно и на неговото погребение, а, което се а, през. Той почина на 1 ноември, затова Деня на Будителите не ми е много важен празник. Просто често а, имам а, не е много хубави спомени от този ден. А, всъщност имаше адски много хора, които искаха да го изпратят в последния му път, защото той беше направил много за крада си и за общността, в която е живял. Та, дълго време преди да попадна в немската гимназия, физикова гимназия, която в София, най-летното училище. И ти си бил в физикова гимназия? Да, да съм бил в немската гимназия а, в София. Първото ми гадже беше от езиковата във варна, така че а, имам много познати и приятели от там също. Та, а, си мислех, че аз ще стоя на техники, искам да бъда като дядо ми, но просто ме приеха в много по-елитно такова елитно училище, mm -hmm, което mm -hmm. бях постигнал по-добри резултати и не, не поех по този път, но това е част от То живота. Тоест, ни до 12 клас, с теб сме вървели, се едно успоредно. Да, да, бе, да, това е нормално. А, и за мен, всъщност, това, че попадаш в такъв тип среда в гимназията, те кара да искаш. Нали, да си по-амбициозен, защото другите са амбициозни деца Защо и така. така? И, а, нали, отивайки в университета да учиш сериозна специалност, аз просто исках някаква специалност. Просто не знаех изобщо да. какво ми се учи. А, да те попитам, как, при условие, че ти си далеч от родителите ти, нали, те ти помагат нали, за да се учиш, но все пак решаваш да запишеш, да, у... да работиш нещо, което не ти дава Пари. Тъй като в момента много е насочено всяко решение към какво ми носи средства. И един, една препратка към LimeChain епизода с Жоро Спасов, който е един от съоснователите на LimeChain, той и те са партньори, приятели на подкаста, той им беше казал най-добрият съвет, който мога да дам за един начинаещ програмист, според мен това въжи за абсолютно всяка сфера на живота, е търси в първите 5 години от живота си работа на места, където можеш да научаваш, а не на места, където получаваш най-много пари защото това те изгражда и като знание, като умение и твоята история днес, ме връща буквално към неговия съвет. Така че, а, разкажи ми как, как си разсъждавал, за да вземеш това решение? Ами, ти, ти го каза всъщност в началото, когато нямаш никакъв професионален опит, и изобщо какъвто и да е опит. А... Ти трябва да го вземеш от някъде. Да се научиш, например, да строиш строителството е за наяд. А, Ти каза, че твоя дядо е, е, е бил без строително образование, но строителството без е да, no. а, без више. Той е бил Струителен строителен техником, техник, mm -hmm. техник, да. А, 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 строителството е за наяд. дори без техникум ти можеш да станеш уникален строител. А, дори строителен работник, строителен техник, на строителния техник е. А, проект менеджмента, в строителството, казва ръководител а, проекти, а, управител, изпълнителен директор на фирма. Не е нужно да имаш образование за, за това нещо. А, желателно е, но не е нужно, защото строителството и смятам абсолютно всяка друга работа е занаят. А, за, да, за да го вземеш този занаят, той, той не се взима, ти трябва да го откраднеш. За да откраднеш а, занаята, според мен, младите, горещ съвет към тях, смятам, че ако ме послушат, никога няма да сгрешат. За да откраднат занаята, ти трябва да отидат при някой с опит, например на 40-50 на години, а, който е утвърден, и трябва да покажат, м Коя е точната дума, м може би, смирение, покорство, да покажат на този човек, че те. Искат да научат занаята Отдаденост. даденост. това е, е елегантният начин да, да откраднеш занаята от а, един, един опитен човек, защото не съществува, не съществува но нормален човек с голям опит а, на възраст между 40 и 50 години, който да не иска да го а, предаде нататък. А, хората в тази възраст, говоря интелигентните хора, а, се се изкачили до такова а, стъпало в пирамидата на масло, кое, което те вече а, вътрешно изпитват желание да го предадат. А, така че младите хора, ако покажат а, желание, ако покажат отдаденост, ако не са от типа аз всичко разбирам, аз всичко знам, повече знам от вас, ние сме от новото поколение, което сега тук ще проверя в телефона, а, това забързаното, забързания живот а, на, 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 на младите. Всичко да става веднага. Това е на страна. Отивате при човека, който е вашия ментор, казвате му, искам да крада за наято теб. Дори точно е така директно да му кажете, искам да крада за наято от теб, този човек ще ти дари абсолютно всичко. Закачаш се за него 2-3-4 години и стискаш зъби. А, аз това нещо, когато съм го правил, никой не ми го е казал. А, тогава нямаше къде да го вида, да mm. го видя, да го прочета, да го чуя, а ми е дошло отвътре. Mm. Как е станало, не мога да кажа: нямам обяснение, но а, това, е, се оказва към днешна дата, 10 години по-късно. За мен това е правилната формула. А, и това, което виждам, и с хората, с които говоря, а, все още това е формулата за да, да успеш да се yeah. изградиш и бих казал, че дори прави добро впечатление да кажеш не искам заплащане, искам да взема знания. Знанията струват много повече от парите. Като стъжан, каква заплата ще вземеш? 500 1000, 2000 лева? 2000 лева няма да ви оправят в живота. С 2000 лева, които ще ги вземате, да кажем, 5 месеца в някаква стъжанска програма, това не са пари, които могат да ти оправят в живота. Но пет месеца а, на място без пари, но при изключително добър ментор, е нещо, което е, а, ще промени живота. Пет месеца с човек, който а, ви е рулеви модел и на когото искате да поддържавате и в нищата, която искате да се развивате, не е да ви дават пари. Младите трябва да дават пари за, за това нещо. На мен ми е дошло отвътре, Очудвам се, че ми казваш, че в днешни дни младите не могат да се ориентират. На мен ми изглежда доста лесно да, да се ориентираш. Парите не бива да бъдат вършни. На мен семейството ми е давало средства към момент. Аз истината е, че не съм имал нужда от тези пари, но кой млад човек в София студент, първи или втори курс, няма нужда от допълнителни 500 лева. Ням, ням, няма такъв студент. Но по-важното от тези 500 лева е знанието, което ще получиш. И, и аз, между другото, към днешна дата започвам да звуча като а, възрастен човек, за <laughs> какъвто не съм имал. Обаче аз помня а, конкретни а, моменти, думи от хора, които съм бил закачен към тях да ме учат и просто изникват в, в съзнание. Дори, дори има моменти, в които аз попадам в някакви ситуации и се е, този човек, се спомням като ми ги обясняваше ситуации и казваше как да... Като, например, такава е ситуация, ако сега в момента ти излиза някаква задача, аз продължавам да работя по този начин а, и темпото е много високо да, и излезе ли ми задача, без значение тази задача колко голяма е, аз я хващам и я отмятам на, на момента. Не оставам работа за утрешния ден. Работата, която идва, трябва да бъде свършена днес или трябва да бъде започната да се върши днес. А, такова нещо, като днес излиза задача, аз ще се я впиша и ще оставя за утре за не на този принцип. В момента, в който дойде задачата, вед... веднага тя трябва да започне да бъде а, работена и да се случва mm. нещо Поним, Това е съвет, който ми беше даден от един строителен техник а, тук, е край, край София. А, и считам, mm. че примерно този тип на работа е много много добър. Добре, като завърши образованието си, разсъждавал ли си как да продължиш кариерата си? Защо се върна във Варна? Да. Какви бяха моментите, които. <същ> Защото в ли, целият ни живот е изпълнен с такива мигове на вземане на решения. И аз твърдя, че ако имаме осъзнатостта какво решение вземем, какви са плюсовете и минусите, винаги вземем по-правилните решения. Да. А, при мен случка последния начин нещата. А, на 24-5 години, когато приключваше образованието, ми бях попаднал в строителна компания, която не uh, бях доволен от uh, условията в строителната компания.